Казваме, че господин евродепутата влезе в Европарламента благодарение в едно отвратително сношение с господин Бареков. С господин Бареков, който е рядък пример на политическа педерастия. Без коалицията с България без цензура, ВМРО нямаше да има свой европейски народен представител. Такава организация виждаме в лицето на политическа партия България без цензура. Ето, казвам го, гледам ви в очите. Никакви договорки сме нямали, никакви разговори с Борисов, за никакви коалиции и няма да правим коалиция с никого. Да, стиснахме си ръцете. Аз ще го кажа в прав текст. Този, който разпространява тази лъжа, се казва Волен Сидеров. Един човек, който всъщност никога няма да очуди с това, че за пореден път си измисля нещо и го лансира в обществото. И това кой го казва? Човека, който 3 години и половина крепеше правителството на Борисов, който година и 2 месеца носеше и брика на Лютви Местан. Този човек сега не обвинява, че не искаме да правим нещо, което всъщност ние не искаме да правим. Бойко, страхнието! Ела тук! Малкият мух с големите обувки може да не се докопа до вълшебното килимче на властта този път. И как се събрахте? С разговори, с разум и с политическа педерастия.